Прогнозната стойност за изграждането на електронната билетна система е 88 милиона лева. Тя няма нищо общо с предварително обявените 20 милиона лева. Очакванията бяха системата да е готова през 2019 година, но това няма как да се случи. Това, което тя ще даде като възможност, са разширени възможности за ползване на, примерно, билета може да бъде тук на телефона, той би могъл да бъде, както питахте, на дебитна, на кредитна карта, защо не в един момент на умен часовник да бъде, но картинният билет и хората, които са свикнали да си купуват такъв превозен документ, ще остане. Една година е загубена заради 6 обжалвания в Комисията за защита на конкуренцията и Върховния административен съд. Кандидатите за изграждане на проекта са от Германия, Турция, Чехия, Австрия, Румъния и Полша. По думите на Димитров, нововъведението трябва да обслужва 11 депа, 50 метростанции и да се въведе видеонаблюдение в градския транспорт.